В миналото занаечиите от Балкана, за да изтъргуват стоката си, подхващали своите лакърдии и хората от полето отваряли кесиите си. Габровци обичали да се надсмиват над себе си, а изглежда това се харесвало и на тези, с които правили лъжвериш. Така започнали да се разпространяват смешни истории и случки, в които главният герой бил пестеливият габровец. Хуморът, разбира се, той е върха на интелигентността, хумора. Този, който се шегува, знае най-малкото две неща. Истинското и привнесенето, така да би сравнява, става веселото. Ще кажа един габровски, който не е вица, е случка. Разказа ми го един възрастен габровец. Купая си един габровец, мутиката му остра и да вземе да си срежи папука, обувката. И рекал, тюх, как не бях бос. Габровецът пестеливец ли е или скъперник? За това ще спорят днес учениците, които ще гостуват в Дома на хумора и сатирата. Веселата къща, която отбелязва своя 41-ви рожден ден, ще отвори вратите си безплатно и ще размива гостите си с забавни атракции, кинопрожекции и изложби. Още на входа домакините ще припомнят на посетителите как габровци режели опашките на котките, за да влизат по-бързо и да не излиза топлото от стаята. Ние ще отрежем опашката, ето така, с този билет за безплатен вход, както се полага днес. Ние, скъсвайки контролата, всъщност отрязваме опашката. Заповядайте една опашка. Имам опашка на котка, габровска котка. Даже стана безболезнен.